Здравейте, приятели! Добре дошли в каналът ми Път с предимство. 2025 година стартираме и с нова екшън камера. Каква е тя ли? Останете до края на видеото и ще разберете. Ще ви покажа новата GoPro 13. Ето е и нея. Неотварена. Сега ще я отворим пред вас. Ще видим вътре какво има и ще ви покажа и какви работи съм поръчал допълнително за нея от китайски сайт. Нека започнем отварянето сега, да видим какво се крие вътре. Като дете на Коледа. Сега отваряме. Миналата година имах десятката. Тя снимаше много хубаво, но тази година реших да я сменя с новата 13. Нека да видим какво се крие вътре. Ето. Отваряме интересна кутийка, по-различно от на десятката. Тук разни книжки. Така, тази настрани, тази настрани. Стикери. Тази. Така. И ето какво има в кутията.